Та хора, извинете, защото ние спряхме клипа. Аз влизам в някаква тъмница, ела. Не мога. Намерих такова. Играта ми бъгна. Намерих изход. Бързо ела, аз сложих изход. Виж, намерих ето такова и сега го слагам на желязната врата. Аз го виждам на жил. Чакай, трябва пак да вляза. Да, тя беше по-честа. Аз го отворих. Уха. Тръкни са. Аз ли? Да. Уау! Легло и останали неща. Легло, човечето. Сега как да дойда при теб? Ето, за теб. Да. Ей! Какво? Удари ба. О, не съм. Някакъв жасмин. Японски чай жасмин, обаче с плътища. Беше Че има бутон, бе. Той те удари. А? Ай, не съм била аз. Апа. Кога шипва? Где? Мале, той зомби беше пред мене. Пак ли си с такъв мод? Уау, help me, брат! Help me, брат! Виждам зомбита, а не тапаци, дето ти ги виждаш. О, боже! Боже, бой! What the fuck? Скелет! Скелет има при мен! Нещо ма бие! О, човеч! Help! Help, my fucker! Help! Зомбита! Скелета ма би! Той ме уби! Уби ма! Я бегам! Уби ма! Те си биката къде пише, бе? Опа! Зомби ма уби! И зомби е тук при мен! Ако ма удря! Още едно зомби! Браво! Две зомбита, два байка и един ендърмен са пред теб! Пред теб? Да. Аз обрах. Знам от зомби. Браво! Защото ме го изписа. Ето го ендърмена. И сега и него ще убия. Само си ма погледно. Be for that, shut the bar again. Биго. Дай меч, бързо! Дай меч. Ако обичаш. Нямам. Направи тогава, не ми дай. Аз ги убивам от първия път, ако не знаеш. Наистина ли? Да. Знам. Желязо. О, той има околички. Знам. Афуй, чек, видях някой те удари. Аз си мога. Нагоре. Вой, видя ли го е това? Видя ли го това? Кое? Скелета в количка. Да. Какво? То може така да става. Такива? Да. Ой, трябва да намерим ключ. Човек, трябва да намерим ключ. Добре. А ориш, че искаш ли? Не. А такъв бамбук искаш? Не, искам само такива. Не, много съм тъп. Спагети ми те? Не. Оставям се да ме убият! Да! Кеф, убийте ме! Ей, това е! Ооо! Я скапна ли добре? Не почти не убиха мака. Я скапна ли добре? Прилично, което от известно време вече... О, а виж човек аз къде съм.
Е, това тук дет скачахме, аз съм на... Две капки си ги капна, защото гледам, трябва да няма. Този свят не може да найдеш. Ама по-лекичко ми се. О май гад! Човек да ме очакват! Аз ям или нямам Аз идвам, за да не ти помогна. Аз вече без хляб ще ям, чак на салата. Говоря с брата. По едно време аз съм се спала на баба и чувам и шум. Някой здравословно еди. Ти кога ще дойдеш? Аз вече. Не, ама ти къде си? Аз вече съм горе. Така пил ръки. Не виждаш ли? Салатка седи. Аз така горе. Няма никакво горе. Ще се завъртя, а ще няма излови. Няма да го чувствам, защото почва повече да му се еде. Да. Почва да се крие да... Аре, бе! Опа! Мирски. Да, на кличко. Да, може да стане. Мода ли? А! Вой, крава с глава на скелет! Човек, видях крава с глава на скелет. Видях го, да. Тъпо е. Човек, няма как ти си там. Тя разкара и тя Аз съм готов. О, зомбитата буска по вратата. Ма тя колкото повече такова, по-трудно ще... Ама той беше много Беше... Къде си, бе? Навънка. И виждам къде си ти. Убий той. А, благоска. Вай, слънцето е много готско. О! И луната. Не, тя вече си по... Какво ударя, сама човек? да се живее. А, зомбитата, да. Троши, аз съм много силен. Ще ги пребия. Чакат до 30 и няколко години. Аз почват вече Чакай, да те ще дойдат изразват. сега. Жени най-цим. Да. Ти се пази, човек. Чули? Пази са. Къде? Човек, знаеш, че вече ти остана там. Не, но... Мисля, че вече всичко изчистим. А, човек, той изгоди. Аре, а! Това е много гледно, ама... Нещо ме запали. Зомби просто ще ме нагади бръста. Той е половиния бургас. Половиния бургас е от тябо. Аз съм вътре и влизам, виж. Влизам. Не ме гледай, аз просто влизам. Човек, те се спалват. Спалват се, ела тука. Можем да го разрушим и да спрат да се спалват. А, бързо! Къде? Абе, там си! Спауър! Има спаунери! Ей там, спаунери! Трябва да ги видиш! Там има спаунери! Убиват ме, човек! Пак ли си навънка? Не, хората не застават, първо при нас идват. Почти всеки ден идва от някаква банка. Вай, гачи! Има 5 зомбите пред мен! Почват да разясняват. Убиха ме, чай! Чай! Кай сме! Тук ли си? Да. Пенсионер, пълно съгласие. Защо не ме спаси, бе? Извинявай, забях заед. С крик някъде да... Аз като ти забия един. Ей, ще ти заедствам. Не, хубаво, че прокопах пътя. Иначе нямаше да сме така. Не, батерията ме на 15%, така че... Сега са паднали много литри. Защото... Чуйте, знае фака навънка има зомбита. Много идват да ги карат. Преди идваха първо пациенти, сега всеки ден имат някаква банка. Ти добре ли си? Не, има още зомбита. Има убиват! По-добре. Бягам. Добре, те, кучета. Ама сега пък имаш някакъв... Пръсти.
И те сега са по-изгодни, нали? Навънка са! Навънка са! Примерно преди на 8, пък сега вече е 4%, разбираш? Дори да го подпишеш, че ще ги такова ще е пари. Паяк! По-малко ще плаща. Спална са в мене паяка! Ще ги избриш тези години, които остават. Има някой, защото там при нас има на 30 години. Ето ги спалнерите, ма взе ги просто. Не, как се качихте при тебе? Къде са спалнерите? Там бяха! Обърни се, ето ги! Ето ги! Ей тия! Ей там са спалнерите, уния червеничките! Аз не видях, бе! Викам, Галеш, кой ще цариш, ще Аз не мога да ви изкопча никаква информация от нея, само за качество. Чуйте, ти си магически. Не, тя каза, че ще е в Швеция, бе, не в Швейцария. Така, Швеция. Не, сега пък трябва да цъкам играта наново. Нагоре, Швейцария долу. не знам. Не, в Швейцария. Швеция. Не се получи от сървър, више. Цели всичко направи. Да, видя. Кове? Обърсах са. Обърсах са в панталонче. Това е мазница. Това е мазница. Хубаво си заръсна. Зомби. Паднало е в дупка и не иска. Значи, После няма да ревеш, че си избягал. аз не виждам. Ти така ми са глишна. Тя вика до година, а сега ще дойде при мен за детето. Уоу. Сега ще припознати детето. Галя не е приятел. Галя, ходиш? Галя, кой да работи къде? Да. Да няма. Какво да прави? Тя ще пусне още втори ден. Той няма тури. Няма тури тук. Абе. Това. Постоянно мандати. Средна заплата. Средна заплата. Какво знаете? 600 лева. На 600 лева. Откъде взета с броня, бе? Но не взима, защото почват санкции, глоби, като си направиш фотата на санкции, да клеви, че ти зарежат. И става Що? Мърфака. Вуйки са яки крипърти. Тя още преди да знаеш, че е така. Да, не знае. Мислиш, че можеш специално да агитираш хората? Те на хората им писали. Не, че не можеш постоянно да намериш клиенти. Ще намериш първо Си някакво. намерила някакво. Не може всеки път всеки месец да намериш 10 клиента. Как ще стане това нещо? Това пък фото, значи може. Квотата е висока цена. Квотата е висока, за да могат да ни дадат. Квотата да не може да изпълни. Да не може да Както беше в производството. Аз си гледам, няма да ме видиш. И за тях е по-голяма договора. А пък ако го изпълниш, ще я дигат. О май гад. Скоро изпълнят. О, чак, това е тази проба, бе! Това е моята! Ама, чакай, ти как е? Откъде взем това? Много ясно, защото като се дигне и на тях ще ме дигнат. Повече ще работят за същите пари, що? Прекриваш ли, бе? Ти каква броня си взе? Аз по-добре, нали? Diamond е тая. Знатък старт. Уау! А това беше още като завърши. Не като... Не се е много... Удряй! Като младиш намира. Не, малък. Още тогава ги усетих. Към пак ти пилата. Чек, скривай как е диамантната броня. Странта почва. Който изпълни нормата. Но е